От вечер, Стоян Панчев, добър вечер. Здравейте. Добре дошли, господин Панчев. Много ми е драго да ви видя. Представител на експертния клуб за икономика и политика, макроекономисти. Затова ще говорим за неща, свързани най-вече не само с нашите, но и с европейските пари. Как намирате така приказките, че ще влезем на 1 януари 2025-та в еврозоната? Според мен е нереалистично да влезем на 1 януари 2025-та година. Има ясни критерии, които са зададени за кандидат-членовете за влизане в еврозоната. Най-основният, който ние продължаваме да не изпълняваме, е инфлационния критерий. В момента дупката между това, което ние трябва да постигнем като инфлация... Януари и февруари, нали, намалява инфлацията? Тя намалява в България, но намалява и в останалата част на Европа. И всъщност там намалява доста по-бързо. И ние не се сравняваме само с България, да кажем, миналата година. Ние се сравняваме с трите страни с най-ниска инфлация в цяла Европа. Което означава, че дори България да има относително по-ниска инфлация от преди, тя продължава да бъде твърде висока. 3,3 процентни пункта е дупката, която не сме запълнили от критерия. На вас ви вярваме, защото вие поддържате вашата теза вече доста дълго време, но председателят на Еврогрупата, не мога да се спомня името му в момента, той каза, че влизаме в еврозоната следващата година. Той каза, че се надява да влезе в еврозоната следващата година. Първо... Или по-скоро възможно е. Хайде, да. Да, той каза, че е възможно, но зависи в крайна сметка от изпълнението на критерия. И това е основното нещо, което продължава да бъде спирачка. При неговото посещение, вие може да видите, че то имаше такъв, да кажем, елемент на пропаганда на еврозоната, елемент на да ни разкаже защо. Те сега ще идват много такива. Сега предстоят много такива инициативи със сигурност. И те биха били полезни за управляващите, ако наистина влизахме в началото на 25-та година, но за момента не изпълняваме критерия. Миналия път, когато бяхме спряни за влизане в еврозоната, спомняте си, тогава беше служебно правителство, да. Министър Велкова направи една пресконференция в Министерство на финансите и тогава отново не изпълнявахме критерия, но с по-малко. Тогава бяхме спряни с дори по-малко на изпълнение на критерия, беше по 2 процентни пункта, сега е 3,3 процентни пункта. Тоест, ако наистина не стане това, което каза предишния ви гост, някаква политическа машинация или даване някаква форма на заобикаляне на критериите, няма да влезем от 1 януари 2025 година. Чувам, че надеждата сред по-реалистично мислещите на почитатели на еврозоната и тези от правителството е, че те се надяват да има влизане в средата на 25-та година, да кажем не в началото на 25-та година, но това до сега в историята на еврозоната не се е случвало. Всички членове на еврозоната са влизали от 1 януари съответната година. Да, но ние чакаме сега и доклада, който може и да се забави. Не може да се забави доклада, защото той е за целия Европейски съюз. Да. За всички кандидат членки на еврозоната, включително и Дания. Така че не може да се забави с повече от месец този доклад. Добре, има нещо друго. Защо бързаме? Това бързане до какво може да ни доведе? Аз нямам отговор на въпроса защо бързаме. Моето лично мнение е, че е вредно да влизаме толкова рано в еврозоната. Има редица критерии, които различни централни банки в Европа са ги поставили като нужни за изпълнение преди да влезеш в еврозоната. Например, Унгарска централна банка казва, че една страна, за да има смисъл да влезе изобщо в еврозоната, доходите на населението в тази страна трябва да бъдат поне 90% от средно европейските. При нас колко са? При нас са почти 60%. Тоест, ние сме доста далеч от изпълнението на този критерий. Ако човек използва ако използва данните, които имаме за момента, направи една прогноза за растежа на доходите в България, ако той се запази какъвто е бил до сега в последните 20-ти на години, някъде в средата на, някъде може би 2045 година, България ще изпълнява този критерий. Тоест, ние твърде рано ще влезем в еврозоната, ако това се случи през 25-та година. И съответно, негативните ефекти от това ще са нещо, което сме обсъждали много пъти с вас тук. Да. Това е инфлация.
ще има цени в България, които ще започнат да настигат западноевропейските, като най-вероятно доходите няма да го направят. Добре, как може да се спре този ръст на цените? Вие сам ходите по магазини, виждате за какво става въпрос? Вие казахте, и той така данните го показва, че имаме намаляване на този темп на ръст на цените. Той беше двуцифрено число преди една година. Да, но сега пак продължава. То пак продължава. В момента инфлацията е около 3,5%. Това са последните данни от НСИ. Според единия индекс е 3,3, другия е 3,5. Как може да се спре това нещо? То вече се прави и в Европа, и в Съединените щати. Вдигат се лихвените проценти. Само че, както знаете, в България лихвените проценти не растат толкова бързо. Ние имаме в момента едни от най-низките, ако не и най-низките лихвени проценти в целия Европейски съюз, което означава, че при нас намаляването на инфлацията е по-бавно. Да, похвалихме се обаче, че имаме нисък дефицит 2,2 или 2,3. Ами, това е друг момент, който трябва да може би да обсъдим. Дефицитът изглежда, че е нисък, но в момента имаше няколко ваши колеги, финансови журналисти, бяха направили редица проучвания, съвсем наскоро излязоха техните материали, че реалният дефицит е над 3%. 3,2-3,3 според техните изчисления. И в момента в България има мисия на Международния валутен фонд. И когато тя приключи, с интерес аз ще чакам заключението, техния доклад, за да видим дали наистина и те ще идентифицират такова увеличение. Може би някакъв скрит дефицит, който Министерството на финансите твърди, че го няма, но всъщност ако човек прегледа данните, се оказва, че го има този дефицит. Който пък допълнително може да попречи за евентуалното влизане в еврозоната, защото знаете, там критерия е, че дефицитът трябва да е до 3%. Но откъде дойде този дефицит? Скоро слушах едно ваше интервю, вие казахте, че от неизпълнението на капиталовата програма. Да, това е основният начин, по който се задържа размера на дефицита в последните години. Разписват се едни разходи за инвестиции, инфраструктурни проекти, пътища, това е голяма тема, нали знаем в България, строежи на... Най-вече. Да. Строежи, спомнете си, имаше ни обещания за 10 моста на Дунав, 15 тунела в Стара планина и така нататък. Едни железници на места, които железници, нямаше да изобщо. Самолетни такива линии, които... Ама чакайте, имаше още нещо. Ние щяхме да снабдяваме Европа с електромобили. Да. Какво се оказа, фирмата фалира? Това беше частна инвестиция, нали? Не ставаше въпрос за държавна инвестиция, но така или иначе, нито частните се реализираха инвестиции, като завода в Ловеч, който се твърдеше, че ще бъде направен, нито тези, които бяха разписани в бюджета. И когато тези инвестиции не се направят, дефицита намалява. Това е такъв счетоводен трик, който използват често правителствата. Тези дни имаше така мисия на Международния валутен фонд. Да. Наскоро тук в България. И те ни казаха, че това, което аз прочетох, да се изравни ДДС-то. Аз все още чакам последната версия на техния доклад, за да видим всичките им така предложения. Едното нещо, което бяха казали, е да се премахнат тези изключения в ДДС-то, което предвид ситуацията може би е правилно предложение. Аз отдавна говоря, че всички тези изключения, тези намаления ДДС-та трябва да бъдат изследвани. Дали ще това ще го направи Министерство на финансите, дали ще Министерство на економиката, дали ще го дадат на някой университет да го изследва този въпрос. Може би ние, моите колеги от нашата организация, също можем да го направим това нещо, но да се види какъв е резултата от намаленото ДДС за ресторантите, какъв е резултата от намаленото ДДС на детските храни, има ли ефекти върху, какви са ефектите върху бюджета, какви са ефектите върху цените на тези конкретни продукти и съответно на базата на тези изследвания, когато знаем това струва на бюджета Хикс. Тези числа всъщност вече ги има в бюджета, знаем колко струват всичките намаления на ДДС-то. Трябва да се провери това намалило ли е цените на съответните стоки или услуги. Виждаме, че, например, в сферата на ресторантьорство не е намалило цените. Аз съм гледал данните и там се вижда, че цените не са намалели. Ама ДДС-то е намалено. Така и съответно, трябва да кажем, защо продължаваме да го държим ниско това ДДС, след като не сме имали търсения ефект върху цените. То беше въведено, ако си спомняте, заради COVID, заради пандемията, защото
Тогава бяха затворени много заведения, имаше локдауни и тогава аз подкрепих идеята да има намалено ДДС. Сега, когато вече го няма този проблем, нормално е да върнем ДДС-то на стария му размер. И другото нещо, което бяха споменали от МВФ, е да се увеличи плоския данък, което според мен е лоша идея. Първо, защото България няма нужда от тези допълнителни... Даже някои хора заговориха за премахване на плоския данък. Да, то на практика премахването ще е чрез увеличение за определени групи от да кажем, от работещите, за някаква част от фирмите. Той в някакъв смисъл плоския данък беше премахнат в чистата си форма, когато ние сме го обсъждали с вас, бяха увеличени до 15% данъците за големите фирми в България. И между другото... Заговори се за вдигане на данъци, но какво се случи? Те вече се вдигнаха данъците за тези големи международни компании, които са в България. Да. И в момента България е единственото място в Европейския съюз, където има това повишение на данъците, но няма вкарване на изключенията. Има специални изключения, които позволяват тези предприятия, които имат повече работници, които инвестират, да не плащат този висок данък. И даже ето тук сега ще кажа във вашия ефир и ще се радвам да го представя, когато излезе нашето изследване. Ние сме направили проучване за това как трябва да се поправи този проблем. Че трябва да се въдат тези изключения, защото от това страдат българските предприятия. След като страдат българските предприятия, страдат и българските работници. И съответно има лесен начин, чрез някакво решение в Народното събрание, с някакво промени в закона, да бъдат въведени тези изключения и съответно да решим този проблем. Аз не знам, но хората трябва наистина да почувстват, че нещо се прави за тях в областта на финансите. Моето мнение е, че това, което се прави, тази активност за влизане в еврозоната, е контрапродуктивна, даже по-скоро вредна. И, пък ако послушаме и част от предложенията на Международния валутен фонд, допълнително ще влошим проблема, защото ще плащаме по-високи данъци, които едва ли ще реализират особени допълнителни приходи в бюджета. И съответно ще имаме по-високи данъци, но не и нещо сериозно, за което да ги изхарчим. Нещо добре, дали ще започнем да покриваме разходи някакви на други държави във връзка с еврото, преди да сме влезли? Преди да сме влезли, няма да покриваме разходи на други държави. Като част от Банковия съюз, ние вече имаме отговорност. България в Банковия съюз от повече от 3 години, мисля, че вече станаха. Така че ние вече имаме задължения към банките на останалите страни от Европейския, от Банковия съюз. Проблемите по линия на евентуалното ни влизане са спомената инфлация, която ще бъде по-висока. На второ място има ни доста голямо количество пари. Това е валутния резерв, около 70 милиарда лева, който ще трябва да бъде изхарчен по някакъв начин. И разбира се, имайки предвид политическата култура в България, очакванията ми за това как ще бъде изхарчен са с голяма доза притеснение. Тук беше представителя, не знам как му е точно длъжността, на Централната банка на Хърватия. Да. Какво каза той вие? Защото те ни ги дават за пример, да. Да, то е странно, че ни ги дават за пример, защото в Хърватия стана това, което то е разписано и в много академична литература, много изследвания го показват, че когато влезе една държава в еврозоната, има един първоначален етап на по-висока инфлация. Това стана в Хърватия. Ние с моите колеги следим всеки месец данните за Хърватия и там има един допълнителен около 3% скок на инфлацията, който го нямаше в Хърватия преди тя да влезе в еврозоната. Хърватия е първата страната с най-висока инфлация в еврозоната в момента, последните 2 месеца. И също така, тази висока инфлация и тези допълнителни 3% по-високи цени стават въпреки специална програма, която беше въведена от хърватското правителство, на 50 стоки им беше поставен изкуствен таван, административен таван, за да се спре тази инфлация. И въпреки това, въпреки тези тавани, въпреки тези административни мерки, пак инфлацията в Хърватия е по-висока. И имах един спор с една ваша колежка, която ми каза, председателя на тяхната централна банка, каза, че няма
няма инфлация в Хърватия. И аз тогава трябваше да ги обясня, че всъщност работата на всеки централен банкер е да казва, че няма инфлация в страната, защото ако централният банкер почне да казва, че има инфлация в страната, нали, нещата са... Ще има ли обаче понижаване на лихвите от страна на Централната европейска банка? Очакванията са, че ще има, но предвид факта, че очакваме, че евентуално към средата на годината, лятото може би, ще видим такова намаление на лихвите. Само, че проблема е, че може би последните данни за инфлацията показват, че тя е стигнала едно по-ниско ниво, но, не е свалянето на под размера, който трябва по дефиниция да бъде инфлацията, значи имаме едно изискване, инфлацията да е под 2%. Да. Тя в момента се задържа, зависи от коя държава става въпрос, но да кажем около 3% пункта. Това, тези последни изпадания на инфлацията са много по-трудни. И се оказва, че тя е доста по-така трудна за сваляне точно в този диапазон. И поради тази причина може да се окаже, че нито в Европа, нито в Съединените щати ще видим намаляване на лихвите. Ние така в Европа, тъй като сме по-малката икономика, чакаме да видим първо развитието в Съединените щати. Тоест, ако в Съединените щати не видим намаляване на лихвите, малко вероятно е това да се случи в Европа. Обаче при нас, при ипотечните кредити, няма рязко увеличаване на лихвите и много хора теглят големи... С над 20%, последните данни показват, че с над 20% са нараснали... Големи кредити, но това... Големи кредити, да. Може ли да се окаже един опасен ход след време от страна на тези хора? Ако твърде бързо се повишат лихвените проценти, може. Това го видяхме... 2009 година се беше случило това нещо. За сега, обаче, по-скоро България... няма да видим такова рязко повишаване на лихвените проценти. Има много ликвидност в българската банкова система, т.е. има много пари в нея. Централната банка, въпреки че говори управителя господин Радев, че ще взима мерки, т.е. БНБ ще взима някакви мерки, за сега нямаме индикации какви ще бъдат тези мерки, които да намалят взимането на кредити, които да овладеят този рязък скок на кредитирането. Така че, поне на този етап, това, което знаем като информация и като данни, и като поведение на БНБ, по-скоро няма да видим рязко увеличаване на лихвените проценти. Те ще трябва да растат нагоре, но не с твърде бързи темпове. А имат ли така основание хората да се притесняват за парите, които съхраняват банките? Не от гледна точка на това, че банките ще фалират или нещо подобно. Да. Банките са, както казах, добре капитализирани. Няма опасност от такъв тип събития. Това, което е проблем обаче, е общата структура на лихвите и на инфлацията. Докато лихвите по депозитите са ниски, а пък инфлацията е висока, да, получаваме така наречените отрицателни реални лихви. Което значи, че реалната стойност на нашите пари по депозитите, тя изчезва. Ние губим стойността на нашите пари, когато инфлацията е по-висока от лихвите. Тоест, и затова има много българи, които търсят начин да извадят парите си от банките, от депозитите и да инвестират в най-различни активи. Дали ще бъде в недвижимо имущество, дали ще е в инвестиционно злато, на фондовите пазари, криптовалутите в момента. Знаете, че там в момента има така бичи пазар, т.е. цените на биткоин и на останалите криптовалути. Това го зададох като въпрос, защото ние по принцип сме страна, която обича да спестява. Българите обичат да спестяват. Те обичат да спестяват. Любимият актив на българите, това е недвижимото имущество. Защото и така историята, българската стопанска история показва, че това е един от по-сигурните активи от гледна точка на обесценяване. Така българите имат и доста депозити, но истината е, че депозитите оставени така при ниска лихва и висока инфлация се обесценяват. Обаче един от големите проблеми са бързите кредити. Ами, истината е, че като погледнеш, имаше специално проучване, излезе в края на миналата година за бързите кредити. Истината е, че там няма някакъв особен проблем. Аз като прегледах данните, които бяха извадени, се вижда, че голямото множество от българите, които изобщо са взимали бърз кредит, са взимали до 3 кредита.
голямата част, над 90% от българите връщат тези кредити до една година. Тоест, ако има проблем с бързите кредити, първо това е в една малка група от хора и второ най-вероятно е ситуирано в този сектор, който е на светло, който работи по законодателството, ами в така наречените лихвари. Съвсем скоро имаше едно решение на съда, което всъщност интересно, доколкото аз разбирам юридическата терминология, направи лихварството от забранено, разрешено от българското законодателство, т.е. някакси се стимулира лихварството по тази линия, което изглеждаше странно. Може би би било интересно да се покани юрист, който разбира тази материя, да се коментира темата, но общото заключение е, че някакъв особен проблем с бързите кредити няма и моето очакване е, че предвид каква е икономическа ситуация, няма да има и в близките. Ние обичаме да вземаме кредити, нали, заеми, обаче обичаме голяма част от хората и нещо друго и така да хвърлят пари през прозорица, защото някой ми се обадил по телефона. Да, тук вече стигаме до една част от българското общество, които са наистина много спестовни, успяват така да реализират сериозни спестявания и да бъдат подлъгани. Нали, на практика това са криминални деяния, които да бъдат подлъгани и по този начин да загубят парите си. Струва ми се, че това е намаляло също като феномен. Може би вече, защото става въпрос по-скоро за възрастни хора, че те говорят, техните деца, внуци и така нататък, говорят с тях, внимават повече за такъв проблем, но между другото скоро в Съединените щати имаше един проблем, който подобен на този, който е надграден в момента заради новите технологии, така наречения изкуствен интелект, който може напълно да копира начина, по който аз или вие говорим. Да. Тъй като вие сте по цял ден в ефир, изкуствен интелект може лесно да събере данни за вашия глас, да се направи едно обаждане и с вашия глас да бъдат казани. И никой няма да познае, че това не е моят глас. И никой няма да познае, че не е вашия глас. Затова много банки в Съединените щати в момента въвеждат нови правила, които изискват при по-големи транзакции лично присъствие, редица идентификации, които преди не са били нужни в тяхната система. Точно защото лесно е вече да се копира гласа на един човек и да се създаде каквото и да е съобщение. Много трябва да внимаваме кой ни се обажда. Абсолютно. И да проверяваме. Много ви благодаря за гостуването. Следващия път ще ви помоля да поговорим за дигиталните пари. Защото хората започнаха да се притесняват. В момента имаме дигитални пари, които от централните банки, където има голям проблем, но в момента има и така наречения бичи пазар, много скачат цените на криптовалутите и това ще бъде тема в следващите месеци със сигурност. Благодаря и ще ви помоля да ни гостувате, да поговорим по-подробно за нея. Благодаря ви. Стоян Панчев, макроекономист от експертния клуб за икономика и политика.